Здравейте, уважаеми зрители, с предаването от Воле. Гост в студиото днес е Янчо Стойчев, който е добре познат на бургаската, бих казал на българската публика и на аудиторията на Кота Спорт и на предаването от Воле. Гостува тук, с него сме разговаряли за всякакви теми. Разбира се, той е компетентен в доста спортни материи, но в случая повода, чистия повод, който да го покане, е една позитивна информация, че вече има категорично отреден терен и ПУП за изграждане на новата сграда на спортното училище. Нещо, за което говорихме в предното издание на Отборе, когато той беше гост, и тогава си пожелахме точно при по-добри новини да се видим, ето сега се виждаме. Господин Стойчев, здравейте и поздравления за тази положителна новина. Разбира се, има още много какво да се направи. Здрасти. Веднага на Аз ти предлагам на ти да си говорим. Да, подкаст е по-спортно. Разбира се. Така че давай, на линия съм. Питай каквото трябва. Какво ти кажа? Крачка по крачка напред. Какво обаче трябва да предстои да се направи? Да, движим се с по-бавна скорост, колкото на мен ми се желае. Сега всички искаме да имаме нова сграда веднага. 50 години не има училището. Но в крайна сметка нашите усилия на училището и на общината, ние работата сме си я свършили. Имаме идейния проект, ето сега ПУПа вече е отреден. Това място долу под Арена Бургас, 8 декара, е само за спортно училище или точно ПУПа е, предназначението е смесено за спортни съоръжения и образователна цел. Точно каквото ни трябва на нас. Така, освен на самата сграда на училището, което е образователната цел, какво ще присъства като съоръжение? Проектът е разделен на 3 части. 3 сгради. Едната сграда е спортните съоръжения, които покриват всички видове спорт, които ние развиваме. Включително има и за вдигане на тежести, има и за волейбол. Другата част е образователната, самата сграда на училището, и третата част е общежитието, което е с 200 места. Напълно достатъчно, има се столова. Реално там е затворен целият цикъл спортно-тренировъчен, учебно-образователен процес. Писта за лека атлетика? Има писта за лека атлетика, открита, овална, закрита, права, открита, права. Ти каза предния път, все не ми се вярва. Знаеш, че леката атлетика ми е стара любов. Проектът е супер. Тоест всичко комплексно на едно място. Да, това ако стане, просто ти много добре знаеш, разбираш спорта. След 8 години, един олимпийски цикъл трябва, за да се видят резултатите. Това е много сериозна предпоставка за вдигане на нивото. Огромно вдигане на нивото. Аз съм виждал, в България има подобни, не много, но има подобни съоръжения. Така. И точно, това е толкова модерно направено и толкова да затваря целият цикъл няма. Аз съм виждал в Котбус преди много години, в ГДР, старото ГДР. Така го бяха направили в Котбус. Спортното чудо ГДР. Добре, всъщност нещата, които зависят от тебе, от община Бургас, от общинския съвет са свършени. Да. Но трябват пари, както се казва, които са прерогатив на държавата. Какво става там всъщност? Ние сме държавно спортно училище. Да. Реално общината няма някакъв ангажимент към нас, но те имат доброто желание. Тук мога да се възползвам да благодаря на господин Николов, защото той изпълни абсолютно всички обещания и каквото може помага за изграждането на спортно училище, но той мисли за града и знае, че това нещо ще даде така един голям тласък и на спорта и сме твърди на образованието в града. Но тук трябва вече съвсем лека инициатива от държавата. Не става само ние от училището и от общината да движим цялата работа и да вършим цялата работа. Реално нашите възможности са до тук. Ние сме свършили абсолютно всичко, каквото дори и неща, които зависят от държавата. От държавата трябва една лека политика за инвестиционно намерение, като да се стартира технически проект, да се поръча. Ние имаме идейния, който е почти направен за технически, почти толкова детайлен като технически, и вече да влязат в комуникация с общината и с нас, каквото може да се помагаме. Ние постоянно ги търсим за това нещо. Има ли финално остойностяване на проекта? Тоест да е ясно, приблизително колко пари? С оборудване, построяване, всичко струва 40 милиона. Не е скъпо, като се има предвид колко пари за какви работи са дадат. Примерно мога да дам, не знам колко пари са дали за избори през тези 3 години, дето нямаме правителство. Сигурно над 300-400 милиона. Последните са тези предстоящи, някъде четах и числения, и то пак са занижени около 117 милиона. И не е малко, а пък... Говорим за тези, които предстоят. Да, 6 държавни спортни училища. 6 по 40, ако направят на 60, другите имат сгради. Ние 50 години нямаме изобщо сгради.
Постоянно виждаш, всяка година имаме европейски, световни шампиони. През 4 години все някой наш кадър е излязъл и стигнал до олимпийски финал, медал. Ето Стефани Кирякова и златен медал. Точно така. Предполагам си имал контакти с Министерството на спорта? Имаме постоянно контакти, но виждаш, че и там се менят началниците през няколко месеца. Да, но следва ли да зависи от някаква личност това нещо? Би трябвало да е политика на самата институция. На самата държава трябва да е политика. Самото министерство няма тези финанси да изкара. Ние се надяваме да влезе в държавния бюджет. Държавния бюджет през Министерството на финансите, Министерството на спорта. Да. Защото, примерно, един добър пример е това, което помогнаха на стадионите в Пловдив, двата футболни стадиона. Да. Единият върви много добре, ще стане много приятел, той вече е почти готов колежа, но другия, доколкото виждам на Локомотив Пловдив, също е добре. Сега тук обаче хубаво помагат. Това е нещо прекрасно, но продукта за тези стадиони да се напълни, както и за Арена Бургас, както и за Арена София, той ще дойде от юношите. Значи ние не си ли изградим юношите, нямаме ли масовия спорт, високото спортно майсторство в юношеска възраст, да ги изкараме до тези стадиони, до тези зали, те ще напълнят залите и ще докарат големите първенства тук. Определено така. Ако искаме да напълним една голяма зала като Арена Бургас и то да е пълна както Арена Белград, 2-3 пъти в седмицата на максимум, ние трябва да докараме или местни момчета, или световни суперзвезди. А защо не и комплекс и местните момчета за световни суперзвезди? Това става с добър юношески спорт. А пък добър юношески спорт, аз смея да твърдя, минава през една такава хубава сграда на спортно училище и като видят, че работи, няма лошо да поемат тая политика и да направите на другите държавни и на общинските. Не е скъпо, може да стане. Аз мисля, че отдавна трябваше да стане, но страшно много. Добре, ти си говорил с Министерството на спорта на по-високо ниво. Нашия проект сме го предали на възможно най-високо ниво. Оттам трябва инициатива. Постоянно... Само, че ти видя за последните 3 години колко правителства са сменили. Така е, да. Колко избори се направиха, служебни правителства, коалиции, сглобки, да не ги изборявам. Сега пак има служебно правителство. Въобще не се знае след тези избори какво се случи. Моята работа е да ги накарам да повярват в идеята. Ако от тяхна страна няма инициатива, значи може би трябва по-упорито да ги накарам да вярват в идеята, защото водата е дълба и камъка с постоянство, не с сила. Значи предният финансов министър Асен Василев имаше среща с клубовете и федерациите. Тогава каза, че държавата има едни средства, но за инфраструктурни проекти и за изграждане на база, но трябва да има съфинансиране от самите клубове. В момента обаче, примерно за изграждане на спортно училище, това на практика нямаха да е възможно, защото тя самата държава е собственик на училището. Тя трябва сама да се съфинансира. Няма лошо, ако направят механизъм да се самофинансират. Тогава беше едно, той примерно футболен клуб. Да. Ако иска някой, примерно струват 20 милиона проекта, 10 от клуба, 10 от държавата. Такива бяха идеите, но първо вече го няма и той е финансов министър. Ето това е голям проблем, че политическата нестабилност влияе и на всички останали, респективно надолу. На всички сфери, не само на спорта. Не, абсолютно, даже на някои много тежко влияе. Добре, и все пак с срок няма как да се ангажираш в момента, поне някакви предполагаеми години. Не, няма. Защото няма индикации. Няма как. За мен важното е и работата е следващото стабилно правителство да повярва в идеята, че тази сграда ще помогне не само на Бургас, а и на държавата, защото че господин Николов знае, че ще помогне на Бургас една такава сграда, независимо, че не е държавно училище, ще помогне много и на държавата, защото ти виждаш, че имаме 23-4 квоти за Олимпиадата, с теб си говорихме, 88 са били 35 медалите. Точно така, коментирали съм това тук в студиото и е много жалко. Да. 35 медала, 4-то място по медали в света. Пред нас са СССР, САЩ и мега чудото ГДР тогава. Те си бяха... Всъщност ние бяхме двете спортни малки държави, ГДР и България. Смея да твърдя, че Дори тогава имаше и феноменален медал по плуване. И 3 медала, и Френкева с 2 сребърен и бронзов. Точно така. Смея да твърдя, че една държава се познава по добрия спорт, доброто образование и доброто здравеопазване. Така че там трябва да натискаме. Трябва да натискаме, но виждаш, че и в тези сфери, макар че самото здравеопазване е много относително. Не влизаме в политическите. Няма. Не, политика изобщо не коментираме. Има си хора, които се разбират да се движат. Не е необходимо в момента. Нашата работа е друга. Лошото е, че самия спорт буксува, да не кажа по-лоша дума.
Независимо, че се дигат бюджетите на спортните министерства, дигат се бюджетите относително на самите федерации. Също бих искал да те питам нещо друго. Как ще коментираш този последния закон за хазарта? Не съм го чел, не съм запознат с закона за хазарта. Сега пак работа на политиците е да намерят начин да контролират хазартните компании. Хубаво е да спонсорират спорта, но чрез контрол от държавата. Сега не смея да коментирам нищо, работа си е на политиците. Да намерят механизъм. Тяхна е работа, на тях гласуваме доверие. Много е противоречив като цяло. Не съм го чел, не съм запознат с новия закон, само видях, че набързо са го направили, са го приели. То те първо се видят резултати. Да. Добре, нека да поговорим за спорта училище в конкретика. Така, от месеците, които не сме се виждали тук в студиото, защото се виждаме на един куиз често с теб. Да. Тогава какво позитивно се случи, освен това голямата цел, че върви бавно, но сигурно напред? Говоря като успехи на някои момичета, спортове. Ти виждаш, че гледаме да сме активни, да показваме нашите успехи не само в спорта, а и в образователната среда. Има доста инициативи, да. Да, имаме инициативи, участваме по много проекти, имаме талантливи деца, училището повиши своята броя на учениците, но повиши и качеството за това. Вече сме от 361-2 ученика. Гледаме да помагаме на децата каквото можем. Имаме европейски шампионки по акробатика, много силни състезатели по борба, силни състезатели по колоездене, лекоатлет, много силен. Така че, каквото можем, нашето задължение е да помагаме на тези деца да забъднат мечтите си. Сега аз като ръководител от тези 361 ученика имам 361 възможности да изкараме световен, олимпийски, европейски шампион. Треньорите имат групи по 20, 30, 40 човека, където имат възможност един от тях да излезе. Обаче тези деца, които влизат при нас в 5-ти клас, 6-ти клас, всички мечтаят да са олимпийски шампиони и те имат само един шанс. Нашата основна задача е да им помогнем те да сбъднат мечтите си, защото те веднъж са на 12, веднъж са на 15, веднъж са на 18 години. Ти си човек от спорта, знаеш, че загубеното не се наваксва. Нашата основна задача е да им помогнем те да се сбъднат мечтите. Всяко едно има един единствен шанс и това е нашата цел. Какво осигурява училището, като предполагам храната остава? Най-важното, което осигурява, ние създаваме... Преди години имаше възстановяване, имаше екипировка. Създаваме възможност за дворазови тренировки. Спортист без дворазови тренировки, без значение дали в нашето училище, в което и да училище. Спортист добър без дворазови, без 8-10 тренировки на седмица, няма как да стане висок спортно майстор. Който си го мисли, сам ще разбере, че... 10 са минимум. Да не кажем, че аз като треньор по 12 тренировки сме правили на седмица. И 3 разови понякога. Да. В лагерни условия. Храната ни е перфектна, общежитието смятам, че е на едно добро ниво, сега ще стане на още по-добро ниво общежитието. И... Значи аз съм бил по време на старите години, още преди 90-та, завърших 91-2 с това спортно. Тогава се дадаха малко подсилки, енержикс, витамини. Сега няма възможност за такива неща и говоря, че ние нямаме специален бюджет за такива неща. Аз мисля, че това би трябвало да бъде прерогатив на спортното министерство и на държавата. Да, генерално държавата трябва да подпомага тези спортисти. 6 спортни училища, всяко не може да се осигурят тези елементарни възстановителни... Всичко е въпрос на политика. Пак се връщам до политиката, но лошото е, че тогава на стадион Черноморец имаше възстановителен център. Да, сега го няма. Стадиона скоро няма да го има. Въпросът е, че тогава имаше тангентурни вани, имаше сауна, имаше масажни кабинети за възстановяване. А в момента науката е навлязла много сериозно в спорта и е на много високи нива. Реално спорта върви ръка за ръка с науката. Не може един тренер да работи на сляпо и затова също тези неща са много важни, за да знаеш постоянно в какво състояние се намира спортиста. Аз не съм сигурен, дали в момента имаме научно звено, което да се занимава на централно ниво за спортна наука. Има. Национална спортна академия има прекрасни специалисти. Мога да твърдя, че там има един от най-добрите специалисти в света, във всяка една от сферите, които има в Национална спортна академия. Скоро направихме едно обучение на треньорите съвместно с академията, където при нас бяха двама професори. Професор Михаил Михайлов, който изнесе лекция за натоварването в спорта и няма как да ни кажа, аз съм горд, че професор Татяна Янчева дойде при нас тук на крака
която изнесе лекция за спортна психология на нашите треньори, като професор Татяна Янчева, тя е психолог, беше и на футболен клуб Левски, сега е на Федерацията по художествена гимнастика. Знаеш, че напрежението по спортистите е много сериозно и особено в гимнастиката, където концентрацията трябва да се поддържа много сериозно. Малката грешка се наказва брутално. Да, а тя е един от най-добрите специалисти в света по спортна психология. Как се възприемат от децата в спортното, от учениците, тези срещи? Срещите бяха с треньорите. Да, треньорите между другото много харесаха лекциите и дори така изявиха желание, ако можем да работим и занапред с тези професори. Да, за което академията остана едно от малкото мъждукащи звена, които продължават да работят. Аз знаеш, че там поддържам връзка. Аз смея да твърдя, че естественото продължение на спортно училище 12 клас на Национална спортна академия, аз съм я завършил. Както казах, има специалисти на световно ниво, имаме договор с Национална спортна академия, вече втори, с предишния ректор имаме с сегашния ректор с академията, така че възползваме се от такива, мога да кажа, добри клаузи в договора, да помагаме на наши ученици, на наши треньори да повишават нивото си, да повишават качеството, което можем да им помогнем да влязат в академията и който иска да научи занаят. Да, макар че това е една част от цялостния процес, но айде да се вършим пак към политика. Защото пак въртим. Защото ако този проект беше станал по-рано, аз съм сигурен, че рано и късно ще стане този проект, който работиш ти в момента интензивно за цялостния комплекс на спортното училище. Много добре, учениците спят в общежитието, учат на същото място, излизат, тренират направо на пистата или в лунния басейн или в залата. По-добро от това те реално са в лагерни условия. Точно, там са на място, но ще стане. Това място вече е за спортно училище и спортни комплекси. Няма как да се смени. За да се смени ПУП, ти знаеш, че това е изключително трудно и това е правилното място. До Арена Бургас, това е правилното място за спортното училище. Добро е логистично на добро място. Дали след 5, дали след 50 години трябва да стане. Надявам се да е по-бързо. Трябва да стане по-бързо, но... Добре, нека да поговорим за спорт. Плуването, като че ли така един от спортовете, който бих казал е изключение от останалата маса. Има така проблясъци, има не лоши спортисти, не лоши пловци в момента. Някой би казал на световно ниво. Имаме световен рекордьор за юноши. Именно. Петър Мицин, който страхотни резултати. И група много силни спортисти, такива пловци. Има обаче, няма се връща на този скандал с Антон Иванов, който също беше, мисля, че влезе в финал, нали? Антони е четвърти на европейско първенство, финалист на световно първенство, също много талантлив пловец. Да. Аз съм сигурен, че ако реши да се върне, да се концентрира само към тренировките, да се тренира и състезанията и пак ще направи добри резултати. Той е младо момче, има възможности, но фокуса трябва да му е върху тренировки и състезания. Всъщност колко квоти има покрити в момента за Париж? Мисля, че 24 са плуването. Плуването са 3. Йосиф Миладинов, Петър Мицин и Габриела Георгиева. Надяваме се още 2-3 квоти, ако можем да... Как се обяснява? Все пак за мен това е един подем позитивни резултати в плуването, защото сравнявам го с леката атлетика. Леката атлетика нямат нито една. Гребването имаха ли, нямаха ли тя? Спечелиха една квота сега, 24-та. Съвсем скоро беше, съвсем скоро направиха, взеха една квота, но ми жала работа на база успехите, които има академично гребане в България. Други престижни спортове... Вдигането на тежести имат хора. Вдигането на тежести, добре. Борбата сега имат квалификация за Олимпиада 10-12. Да, че Едмот Назарян няма да може да... Имаха мал шанс. Той е контузен, Кирил Милов е контузен. Да. Съпътстваха и контузии по време на този олимпийски цикъл. Ти знаеш, че един ден да пропуснеш се оказва влияние. Мисълта на какъв е подема, каква е причината плуването да е в един относителен подем, айде да не кажа голям подем, а относителен подем? Плуването създадаха добра организация. Федерацията има талантливи деца, макар че ето Габриела Георгиева, тя е 97-ми набор, нали? Тя е на колко 26-7 години, тя показва устойчивост. Това е едно от нещата, които те учи. Спорта, да не се предаваш. Габриела имала трудни моменти, аз съм убеден, че тя дори е минала през ума да се откаже, но ето, че устоя, постигна си мечтата, влезе в финал на
големи първенства, на европейско първенство, направи добри резултати на една възраст от 26-7 години и сега ще участва на Олимпиада и се надявам да се представи добре. Другите са млади момчета, Йосиф Младинов също талантлив, качествен, Петър Мицин, световен рекорд за юноши. Поколение с поколение не се прилича, знаеш, така че имаме късмет да работим, да работят на треньорите в националния отбор с. И само на късмет ли го даваш? Не, и организация, с това започнах, добра организация. Видимо. Централизирана подготовка, виждам, че с техническия комитет работи добре на федерацията. Всичко е въпрос на организация. Специално за олимпийска подготовка, за олимпийско финансиране федерацията, Министерството дава много хубави финанси. Не могат да се оплачат нашите спортисти, които се готвят за Олимпиада с липса на финанси. Така че... каква е твоята оценка по отношение на материалната база? Спортна инфраструктура, басейни... Ето сега са тук в Бургас на лагер на националния отбор. Прекрасен басейн. Прекрасен басейн в Бургас. Мисля, че най-новия в България. Да, най-новия, най-модерният. Мисля, че на Балканите най-модерният. Аз бил съм на много басейни по света. Басейнът ни е прекрасен тук. А в Бургас също колко са крити, освен Арена Бургас? Тоест ОЗК Арена. Да, басейните. Младежкия дом. Да, Флората, Меден рудник и ПМГ. Не, закрити. Закрити. ПМГ е 25 метров басейн и в Меден рудник е 25 метров. И младежкия и тук. Да. 4 басейна. Да. Прилично е, не. Добре. Не е презадоволен. Виж, спортни бази трябва да се строят и винаги ще има недостатъчност към спортни бази, защото колкото и да направиш. Мисля, че само допреди 10-15 години беше само младежкия дом. Имало и моменти, аз като създател нямали сме къде да тренираме. Тренирали сме, бягали на плажа, като няма басейн. Така че сега има спортни бази. Помня, като бяхте всички клубове там заедно. Целият клуб тренира в 2 коридора. Целият Бургас. Целият Бургас вътре в един басейн. Ври да, така е било. Което не може да направиш, в смисъл, нормална подготовка не може да направиш нещо. Трудно. Бързо се забравят такива лоши моменти, трябва да се помнят хубавите, сега има база. За да може да се оцени това, че в момента има доста по-добра прекрасна база. И всъщност този месец края ще има и международен турнир. Да, купата на кмета, да. Купата на кмета, олимпийска квалификация. А в момента има и лагера на националния отбор. Да. Те ще са до турнира тук в Бургас. Всички, които се готвят за международни първенства, за европейски, световни, за Common Cup, за Олимпиада. Това е добре. Нека малко за футбол. Футбол е традиционна тема. Да. А ти си освен че си директор на спортното си, многократен победител в спортни и футболни куизи. Да не кажа, мисля, че веднъж сам победи там другите отбори. Сам, да. Спортния куиз, ето тъкмо сега ще го имаме записано. Сам спечелих срещу другите отбори, с жена ми заедно играх, че тя ще ме се разсърди, че не съм я споменал и тя знаеше някои от отговорите. При положение, че отбора може да се допълни до 6 места. Да, до 6 места. Даже водещия до последно не вярваше, че аз ще играя на Дуспи накрая с един отбор от 5 човека. А ти игра с отбора на Дуспи? Да. Интересно, кой беше въпрос? Въпросът беше, кои са вкарали головете на Дуспите, точно футболен въпрос, по време на срещата България-Мексико. Бончо Генчев, Даниел Боримиров, Данчо Личков. Да, и Краси Бълков. Бълков не изтърва ли? Не, Бълков трябва да Бълков кара. И Бълчето кара. Добре, Бълков той стиля, да. Те не познаха ли? Те Бончо Генчев не можаха да познаят. Сега той е труден. Той стреля точно в центъра. Да, той е труден за познание, защото не беше титуляр тогава. Да, влезе. Направихме микрокуиз направихме. Добре. Та за футбола има нов президент. Гласуват се някакви, всъщност коментират се някакви промени. Според мен ти оптимист си за... Защото все пак футбол е най-популярният спорт. Без да го приемаш лично за плуването, нали ти си бивш? Да. Нов президент на Футболния съюз, трябва да му се даде възможност. Нов изпълком, доколкото знам, мисля, че още не е влязъл в работен процес. Мисля, че търговския регистър излезе с решение, мисля, че не е излязъл. Чакай се. Въпрос на формалността. Да. Трябва да му се даде възможност да види дали ще успее да се справи с трудната ситуация, която е в българския футбол. Така че аз съм бил млад директор на спортното училище, 100% и за мен в началото още някои са казвали, че няма да свърша работа, обаче виждаме, че спортното училище върви. Така че нека да му дадат възможност на господин Георги Иванов.
Чакай да помисля, по-млад от тебе има ли? Май няма. На спортното училище? Не. Димитър Костов, колко годишен беше? Не знам, той е 62 набор, 2000-та година, 99-та. Не, беше Костов. 97-8 да е бил аз, бях 6-ти клас, когато той беше директор. 40 няколко. Да. А ти... Добре, хайде не влизаме. Така че футболът те първо ще днеска имаше някакви събития. Решаваха формати на според мен нищо, кой знае какво не се реши. Козметични промени. За мен най-важните решения, които трябва да се вземат, не се отлагат в момента. Примерно за боя на чужденците в българския футбол, за реално ефективно подпомагане на детско-юношеския футбол, това, което говорихме като цяло за спорта, и изграждане на нова спортна инфраструктура, което е изключително важно. Бях в Разград, гледах един международен матч и успях да посетя тренировъчната база на Лудогорец. Значи, това е пример. Просто базата е уникална. Терените, всеки отбор се знае кой е неговият тренировъчен терен, дали U16, U14 и така нататък. Мъжете къде тренират на едно място, имат си терени, фитнес зала, стадиона им е на друго място, прекрасен стадион. Така че това е пример. Трябва да следват отборите. Да, това е интересно. Частен корпоративен проект. И виждаш, че изкарват пари. Хората са си бизнесмени. Изкарват пари, да. Трансфери правят. Големият сега, този, който го продадаха и в Англия, първо в Белгия и после в Англия. Игор Тиаго. Ти виждаш само от него какви пари направиха. Игор Тиаго взеха 8 милиона и нещо, мисля, че евро в Бордо, не в Бруж. Сега Бруж го продава в Англия за 30 и няколко, но те имат процент. Да, вземат процент. Те го правят между 30 милиона паунда, 32 милиона паунда. Но успели са, селектирали са го. Да. То наистина има качество, като го видиш си атлет, футболист атлет от всякъде. Но добре, защо другите клубове според те не го правят? С много малки изключения. И продават много по-малко. Нямам представа. Най-вероятно да питат собствениците на Лудогорец. Как става? Няма лошо. Ти виждаш, че Сърбия го прави, Хърватска го прави. Сърбия, Хърватска, Гърция, Турция. Там строят на килограм спортни зали, стадиони и резултатите не закъсняват. Гърция, основно Турция целият спорт е в подем. Да. Ето държавна политика. Знае, че спорта е важно нещо за цялата нация, една здрава нация. Най-голямата безплатна реклама в света ти е спорта. Олимпийските игри, виждаш колко милиарди ще ги гледат сега, да ти гледат знамето, да видят олимпийски шампион, световен шампион, европейски шампион. Заради него ще дойдат хора в съответната страна да тренират, да гледат лагери, състезания. Всеки иска да е като легендите в спорт, като Новак Джокович. Кой, като чуеш Новак Джокович в Сърбия, искаш да отидеш, да видиш, знаеш кой има първи тренер при него, ако направи тренировъчен лагер. Така че това е най-голямата безплатна реклама в света. Индиректният доход е от спорта. Не можеш да се търси директен доход от спорта. Това да късаш билетчета и да правиш пари от това е последното нещо, което трябва да ти е в акъла, или таксите да се събират от деца. Това трябва да е последното нещо, което трябва да е в акъла на спортната политика. Абсолютно е така, но тук като че ли веригата е накъсана и не може да заработи като тя. Защото спорта може да помага, бизнеса може да помага. Да. Но трябва да се завърти в един такъв държавно-корпоративен механизъм. Трябва да се подреди алгоритъм. Да не се търси само чистата печалба. Да, директен доход. Това е само чиста печалба. Те през косвен продукт стават нещата. Така е. През косвен механизъм, както ти го казвам. Но да чакай сега, примерно, макар че големите по-развити държави и откъсване на билетчета стават. Да, така е, но големите първенства, те ще докарат 3, 4, 5 хиляди човека, само състезатели и екип. Отделно ще докарат зрители. Всички си похарчат парите тук. Примерно имаме една арена Бургас. Всички си ги похарчат в Бургас. Ще спят тук, ще ядат тук. Точно така. Да, ще отидат някъде на заведение, ще си купят нещо, ще използват транспорт. Изчислявахме тук, ако има едно европейско, както беше анонсирано многократно по лека атлетика зала, че около 4000 души трябва да дойдат. 4-5 хиляди души общо говорим. Само състезатели и екип. Треньори и щаб, да. Само състезатели и щаб. Сметни колко публика ще дойде. Публика, значи поне 10 000 души, които поне казвам, които трябва да дойдат тук, трябва да спят някъде, трябва да се хранят някъде. Трябва да дойдат до тук. Нали, сега има и дебати за летището, трябва да дойдат до тук. Ами и за летището, да, точно. Да. Летището и то ще е в позитив.
А тези 10 000 души, примерно с едно европейско е 7 дена. Да. Всеки средно оставя по 100 евро, правим тук едни изчисления, но 10 000 по 100 евро са 1 милион евро. 1 милион евро, да. Няма... 1 милион евро на ден. Това е най-грубо, аз според мен по-голяма е сметката. Това е най-грубо. По 7 дена са 7-8 милиона евро, това са чисти пари останали тук в града, 15-16 милиона евро. Завърдени в бизнеса. Това са заплати за хората. Това са пари останали в града, те са под всяка форма. Една съвсем проста така бакалска сметка показва, че има ефект. Примерът са тези фестивали, които лятото правят с музиката. Ето колко хора те докарват, идват от целия свят. Много хора остават за по някой вечер да спят, купуват, някои остават и за повече, харесва им, после пак се връщат. Отделно тези спортисти, те ще ползват екипировка, те ще ползват хранителни добавки. Здравите деца, които се запалят, юноши, девойки да тренират тук, след 10, 15, 20 години, те ще са по-здрави, няма да ползват толкова здравната каса. Нали, това е, нали, говорим за... Аз чел съм стратегии на някои държави, имат краткосрочни, дългосрочни и средносрочни стратегии. 2035, от 2050, от 2100 година. Нали, не можем да направим една стратегия на... До края на годината. Като нямаш стабилно правителство, как да направиш? Тя се разклатила, цялата политическа система се разклатила и няма мърдане, не знам просто. Ще се оправят нещата. Аз съм непоправим оптимист, смятам, че нещата ще се оправят. Така че всеки трябва да си гледа работа, да си върши неговата работа и нещата ще се случат. Може би има една друга поговорка. За да се оправят, първо трябва напълно да се развалят тогава. Не знам дали може да стане още по-зле, но историята показва и възходи и падения, така че аз съм сигурен, че дори да има някакви падения, ние пак ще сме във възход някоя година. Не сме чак толкова зле, колкото обичаме, защото България много обичаме да се оплакваме. Така е. Но като цяло не сме чак толкова зле, така че... Но по отношение на спорта има много какво да се желая, защото там нещата са закоцукали, боксуват, говоря на централно ниво. А както коментирахме с тебе, много държави вече използват науката, инвестират реално държавни инвестиции в всички области и сфери на спорта, което дава резултата. Унгария не искам да давам за пример, много пъти я даваме, но тя е блестящ пример. И Унгария, Турция. Но не само Китай науката. не искам, айде Китай е империя, примерно, там е чудо. Руснаците по същия начин, макар че руснаците са изолирани. Не само науката, вземи пиара. Ти виждаш как надуват някои спортисти, които не са толкова добри, но това също ти е доход. Това също ти е доход. Естествено. Там цялата машина е вкарана в системата и работи. Но каквото такова ще видим. Добре, аз ти благодаря. Пожелавам ти успех и искрено се надявам следващия път, като се видим, да има някакво развитие вече в по-реална посока, да се започва нещо. Първа копка трудно ще стане, но да е планирана първа копка. Айде. И аз ти благодаря много за поканата, защото пък журналистиката, вие сте част от тази цялата система. Ако вие не покажете успехите на спорта, на нашите спортисти, ще се ги знаят само родителите и техните роднини. Сега има Фейсбук вече, тъй че. Не е само. И във Фейсбук трябва някой да напише нещо. Така е. Добре, благодаря ти и успех. Моля.